Аз съм София Йотова от Фуди Булевард и сега ще ви покажа как да си приготвите експресен шоколадов крем с банан и рикота. Приготвянето му отнема буквално 5 минути. Продуктите, които са необходими за две порции са 1 банан, половин авокадо, половин пакетче стевия или около 6 грама, 250 грама рикота, 1-2 супени лъжици лешников тахан или друг по избор и 1-2 супени лъжици брашно от рошков или какао. Ще сложа всичко в моя любим чопър, а вие може да използвате пасатор или вашия кухненски робот. Ще пасирам всичко до хомогенност и ще поднеса. Така изглежда моя експресен шоколадов крем или мус, след като пасирах всички продукти, които ви показах. Сега ще го поднеса, като стилизирам с малко суров кокосов чипс и малко тъмно сосамово семе. Ето как нещо толкова простичко и толкова бързо за приготвяне може да бъде ефектно и наистина интересно, тъй като съдържа продукти, които по принцип може би не бихте комбинирали по този начин. Това е един страхотен нискокалоричен десерт, тъй като протеинът, който се съдържа в рикотата е 8 грама на 100 грама, а калориите са под 100. Десерта има страхотен баланс на протеини, въглехидрати и мазнини, като въглехидратите си набавяме от банана, а мазнините от авокадото и тахана. Цялата рецепта може да откриете на foodieboulevard.com. Благодаря ви, че опитвате рецептите ми и ви желая вкусен и вдъхновен ден!